Здравейте хора, аз съм ShadowBG и днес играем... Как ти казваш играта? APB Reloaded. APB Reloaded и тук сме Ники... Как ти казваш? Ники... Ники. Ники. И карам много внимателно и пазя живота на хората. И това е мултиплеер игра, много яка, много тъпа. Става кола, какво ставало бе? Това е моята кола. Цъгай къ. И като натиснем К... Губим играта. Губим играта, търсим мисия. Но макет колко реалистично слиза от колата той. А тебе? Нека... Браво, бе, справи колата на човек. Това ми беше целта. Помагаме на хората. Пак сте задръствали. Я дай да влезем в доджа, вие отходите, как се кара. Мали Боже Господи. Чак да покана хората как се изнасила човек. Чак да я ограба тая. Не беше Не беше нужда да газиш. Мали, това много бързо. Ще почва това мисия. Почвам по мисията. Луд, трябва да прераби нещо. Айде ченгетата, ето го, APB Reloaded. Сега гледайте за какво стана въпрос, проф шофьор. О, с W се излиза. Аре, стигнем до мисията. Аре, взем камион за цимент. Ей хора, спомня ви, е така, с ти две връжица, които са много таки. И което тази вече не ви трябва да зафъргате като буклук. Защото сте намерили по-хубава. Трябва да я лутнем. Някой буклук ме приби просто. Не, това други връжи. Как Пуста му приби, мама как му удари с огледалото си, бе, брат? Отлъж се. Не знаеш как му приби? Как? Удари му с огледалото на колата. Айде, раждаме се заедно. Къде е? Тичай към Ато. Аз ще му пусна кофта. И така още не мога да стреля в тази игра, хора. О, ето една ще си е такова. Колко пари имаш? А? Къде ги гледаш? Пак някакъв ме блъсна. Как ще ме блъсна, бе? То доч как завива, бе? Ти има младен ли си, бе? Това завива с едно прави 360. Домине! Сингапуро! И хора никой не сме печели да мисля до сега. Даже и фъгър съм цъкнал и там пуснах дебия. Хора ще пожил, защото мързи да чака. Ники, ти по къде тръгнем? Отивам си взема нещото, което по право е наше. И по право не пък ще не гъс. Не съм по право. Той байде от накъде. Пали се! Това друг! Това се поздравя това! Нали... Те се байде. Тая част от играта сега е супер интересна. Вижте как умираме веднага. Ето готово. Един умря. Защото не съм много точен с това. Не, аз на тази игра не мога игра. Това е нереална игра. Нереално тъпа игра. Нереално не можеш да я играеш. Той има преби с пистолет. Не, тебе преби с пистолет. Аре, качваме се. Не, ма ми блъскаш колата, разберем се. Качваме се в бусаре. Идви сега ги избием. И затваряй вратите. Та нещо пела ли ми се там? Май свърши живо. Не са с пистолет ще ги бем. Искаш? Аре се блъскам с тия. Стацари ни обърна нашата кола. Не нужно да тръж. Еге, Аз винаги слизам от другата страна. внимай. Те кога да изчезна? Тук е. Кога ще фига? Пази, зад линейката е, внимавай. Пази. Сега ще го върна. Не е тук, изчезнах. Качвай се в колата, бързо, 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 идвай. Бомба! Качвай се. Ей, газ!
Подпали са, нали? Не. Уза. Само че аз не мога карам дочи, нали знаеш в момента какво е по пътищата? Ти го карай, още настигна с такова друго. Линейката ще настигне. Линейка! Начих се без да отварям вратата. О, здрасти. Качвай се! Бързо! Давай, емо! Гледайте сега, какво значи професионален дъд шофьор? Тръгаме. Изпираме. Изправяме назадно. Не тръгнахме до тук. Извинете, това беше някакво недоразумение. Аз не съм толкова бенчак. Тук трябваше да целиш другото отдясно. И се гледаш бусока. Трябва да целиш другото отдясно, бе, Гофрен. Да не ме учи. Беги, че изстреляш. Кой па ни стреля, бе? О, със снайпер. Що всички ни стрелят? Защото сигурно след ние трябва да дефендваме нещо и се трябва ние да крадеме. Мали, он и беше снайперист. Той доче двама са двили! Какво са? Слизай, бе! Абе, слизай, гли го! Слизай! Какво са запали? Бегай! Ама то в принцип пише на мисията да го строя. Взех микробушче, идвай! В принцип на мисията пише да го трошам. Добре, трябва да го щупим в нещо. Нема гръмне, то това не е Как мисията. стреляй! Ама далече от него! Аз ще карам да запалим. Реши да гръмна, кога аз се качих. Нали? То огън до къде трябва да стигне? Изчакай му там. До цъто тръгай. Защото прецака целият доч. Беше здрав. Какво? Тук някакво бабички изкарвам, за музика я фанах. Как Little Baby му припиката, даже той не беше там. Защо как е си там брат? Значи не е било... Стрелят ме! Една майка ви! Да, те го къде стреляш. И мен ме стреляш, чакай тук където бех. Я минам през някакъв парк. Тая игра е луда. О, в майка ви, дебай на колите на сране. Аз сега съм взел 12 стотинки за ти колко пари. Но. Като цъкнеш таб, там ти пише до медалите отдясно кеш. Не медали за да ми мили. Много тъпа игра. Бори ме! Какви са тия букуци, бе? Да, бе, тия сте с някакви снайперисти, М4, М16, М5-ци. Къде има магазин за оръжие тук? Не знам. Нямаш пари да си купиш. Не ми е за купуване, ще го използвам еднократно. Сега вижте хора, как той пак ме преби, макар че аз го оставих на сигурно на 2 хп. Но не съм сигурен, даже дали съм го оцелил. Но същото и аз казах хора, Ники, аз съм за тебе. Сърда. Тук Аз нямам чувство, или току-що загубихме играта. Сега ще спишем дало... Хора, загубихме играта. Хора, ние ви казахме да не очаквате абсолютно нищо. Така че, какво съжалявате? Пих кран с вода са си скъп. Why no fuck you? Ще вземете ми... релоуд ми беше, чак че ми пише... мислиш, че ми пише някакво име на... Аре, отивам да пребием ти от най-силните. Аз си разбием класа. Я ще да... Не, ела се пробвам да пребием ти най-силните. Не, ти нормално ли си, не тролвай. Моля се, я ще ти... Аре, идвай при мен да минем още една мисия. Яс, фъкай. Това, моля се. Искам поне са промо да ги убия да ги видя какви са. А не бе, това не са тия, да знам какви са тия букуци. Но пак са букуци. Пак като трофирах, пак не мога карам. Цъкай К! Чакаме мисията и тръгваме. Чакай поне да дойде към тебе. Поне не бегай от мен. Айде да свършим да се боснем.
И са. Ма аз съм без кола. Намерихме ли мисия? Аха. Аз карам додж в момента, така че стигна. За теб се притеснявам. Аз съм за тебе. О, скокче, брат! А, не, това не беше скокче. Какво беше? Някаква стена. Да ти имам и моловете, кой ги е измислил? Не мога да се минава през текст коли. Ако ви харесва как шофираме, може да харесате клипа, но не знам дали Ще го е Я не качвай клипа, защото могат да го добавят в фейлове на 2015 Ultimate при това. О, тук има някакъв скок. Тук има някаква къща! Бах ти, шофьора съм. Сега ще отида, ще ги... Знаеш как ще ги убия? Ще си запаля колата и ще ги фрова там. Ние трябва да дефидем. Не трябва да дефитваме! Пише дефид. Дефенд. Кой са ми се движи двам? Защо съм жена по дяволите? Не мъж съм. Аз ги виждам къде са. Аз трябва да избягам от колата, която... Еге! Айде, загубихме и тук, загубихме. Аз съм тук, Вие не дефендвате вратата! Так, аз не стигам до тази врата! На майка ти стигането! Аз бях на 600 метра там. Гледай го. Взимам кола. Си мога да се запали. Защото някакви ме стрелях. Пацан, сега ще стигна по-бързо! Ти се пък си спета. Се шевелвам. Но това е пък на 400 метра от мен. Опа! Шофьоро! Класа, стил и класа. Изнес екран. Тук съм пред вратата. Пише ми гурт. Трепа. Пум, сега ще ми скифта да не е мисията. Едно горът ли ти пише? Горът ли ти пише на мисията? Къв дур, бе! Мари... Ти с базуки! Да, бе! То направо ми откина кофата. То ма път само бои. Да ще ги припия спокойно, само вие къде би се. Фемо, много съм спокоен. Какви са ти оръжия, бе? Обади ми камиона с цимента, брат, и... Не знаеш какво става. Аз мисля с камиона с цимент. Само питам как се купува оръжие. Мали, какви сте танкове, какви сте джипове? Аз покана този джип да сгази. Аз газих някъде джип от другите. Направо като игра такива игри, ще ме вкарат в някоя лудост. Шпелваме. Сега вадим буса с цимента само че. Видал ли си буса с цимента? Нека страна с някакъв бузъка не изнесе, даже колите там не изнесе. Аз съм на 300 метра. Нека тук видях магазин за оръжия. Аз тук стрелям по един и назад не мога да прибия. Аре, прибия един човек в този живот, бе. Тая игра много тъпо се настроила това. Никога не мога прибия с тая тъпа игра. Много тъпа игра. Лъжа ли?
There is a путка on the град. Ние подскачаме с Price of Kill. Аз в момента се опитвам да им мина в гръб, за да ги убием поне. Един от Ние тях. с Price of Kill ръшваме като циганчета. Ходихме му камиона пред цемент. Ето ги идват към вас. С какво са? Да видя. То бах там се става. Възокли го тръгнаха. Оня там да твоите ма преминали на път. Оня му стреля. Али, чувам базуки. Отзад отпреде базуки, маруки, какво става тука, брате? Какви сте му мисли, дето да? Идват нека се свират с самобордието, ние караме на баба. Ей, баце, пистолетът е по-ефективен! Как? Не се дигам мерника толкова. Ха? Не се дигам чак толкова мерника. Додж! Спира, бе. Сега ще ги се раздължи. Ще кажеш ти. О, ето ми го помня. Не загубихме ли? Не още. О, аз карам в обратната посока. И аз чуда, защо не виждам мисията. Един ма стреля с узи. Самият той гледа, я се блъснах. Оте. Сега ще ги сгада с това. Казах ми, че си ги сгазам дочи. Попрегади ти, ако го прави. Какъв това ефективен пистолет, даже аз ги не виждам откъде ме стрелят. Един виждам откъде ме стрелят, другите двама стрелят от Господ. There is a prince on the time, oh yeah. Не пей! Не пей! Нека го изнесаха с граната. Аз съм към там, ти чом. Нека изнесаха с граната. Нека. Аз ще ги изгада с колата на баба. Само че поред да отключи. Да писнеш 600 пъти ладното. Трябва да бърнем. Какво значи бърнем? Яре по-бързо, аз пеша стигнах по бреже. There is a boss on the grass. Тук имаше врата, където се разбила и влизаш. О? Тук ме ще позор. Трябва да забравим базуките в тази игра. Съгласен ли си? Или просто ние трябва да си купим базук. Сериозно, какво ще ми се... Брат, пускай ти на реални мисии. Някакви ни стрелят с базуки. Бе, ама пуска 100 нуб и още някакъв къде не знае къде ходи, а от техния отбор ми дават някакви, където са 50-то ниво, Даймонд 1, един даже е челенджер, превъртел играта преди 100 години. Остави го той от наши... Опа, тън. Опа, тук видях някой. Сега се промъкна без замъгина. Тън. Не видях замъгина. Яко си мислите, че съм си хясал, това не е верно. Да! Ярс! Не ридвай! Фак! Късно! Какво става? О, Ники, здрасти. Ники. Жив ли си? Жив ли си?
Ники. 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 Ники, добре. Така, тук съм. Прибихте два пъти. Аз мислих, че Friendly Fire е забранен. Тук съм и съм спокоен. Аз те прибих. Дишам. Бия тук някакъв негър. Ой, там умира. И аз те обичам. Абе, так му това го фанах, бе, виж, че пусна бижута, бе, върни се. Къде? О, пари! Иван е жив и здрав! Ще има парите на теб. Иване! Ванчо! Не също има парите на теб. Не мога ма оцелиш, не мога ма оцелиш. Можеш да ма оцелиш. Къде е Ники? Ники, откъде да спре? Не знам. Паднаха всички бижута от мен. Але нека те го спаси. Спре пред мен. Без лук! Не може да ме цели. Какво става? Къде ще я знам? И пак не си взех първи кил, мама му да еба. Ники, добре ли си? Според тебе? Не. Ми що питаш? По-готово. Ники, ела, в кола съм. Взимам си колата, бе, брат. Маре, стига сте ме стреляли, бе. Точно стига с джипа на баба. Не точно на баба, ама на баба. Се взема. Много вече кога някой ми извън кога стрелям. Що от другия? Кой? То пред мен ли? Съхвой! Има ли оръжие? Ще да чум какво и са блъскат и в някакъв момент има ми страх. Така. Вече съм много по-спокоен. Ах, може да има първия си кил. Един патрон ми беше. Сигурен съм. Ники, ще бягаш обратно посока. А? Ще бягаш по... Защото не ходиш към мисията. А, не, аз се опитвам да скоча от по-високо, се самоубия. Аре, свършвам по место по-бързо. Аз тия да ги избивам и да приключа. Окей, чакам ги избиеш. Кой години?
Един по-малко са. Не! Бомба! Аз идвам. Кой има? Ники, лака бе! А, Нека в друга бърза се качим на главата. Мено тази мисия ще ми даде 100 и нещо парички. Как умрях? Изписали ти? Как ти изписа, че съм умрял? Ти си развратник. Аре, Ти си пустиняк. или пък пустиняк. О, точ! Мали да не да, Господ го подкараш. Али, е сега са. Това знаеш как дърпа. Мали! Викам бах ти бавно в началото и после. Еко единия. Яко се RPG-та! Единия с гранати, другия с RPG-та. Другия с RPG. Аре, приключваме тази мисия. Аре, приключим мисията. Аз ще чакам 30 секунди. 30 секунди ли ще минат? Къде Да. пише? Да, горе вдясно. Аз през това време ще отида да ги избием. Бате, представя сега ведно да ги избием. Макар че още не е първи. Десет. Едно. Бихме ги. Ги! Прибих! Ме. Ги! Да не казвам какво други пари. Тук ще прибих да им старат за пари. Аре, бием старат за пари! Ай. То не е индиеца да ти даде златото. Не, аз слушам, сега ще търся магазини някакви. Се търсят магазини. Взех 15 пари. Доктор едно оръжие в магазин. Това е един индиец. Индийци се сподатяват и размазват. Ти къде си? Имам към тебе. Аз си взема кола. И хора, тия тук се взимате кола и като цъкнете и опа! Та кола е безплатна. Не се чуете, че съм си купил кола, играта от половин час. Какво кажи на тия хора? Как се мяташ? Как го движиш? Какво се раздаваш? Колко са? Бускаш! Ама скачи в моята, че е по-бързо. Ти ще караш. Е, Паело. Ама че си добър! Нали, как се мятат бомби? Не! А, как се мятат? Да съм ми прегазил крака, виж. Не, ти нямаш право, заключени сте. Слезни и карай. Вижте как съм изгазил. Давай. Спри. Как се качи отгоре? Дай газ. Лекичко, лекичко, лекичко. Ма ти трябва да тичаш напред. Като карам, ти трябва да тичаш напред. Добре, давай. Какъв е туп? Бусти ме. Опа! Аз си скрит. Опа! Стой пред капака. Аха. Чак се. Не на това. Ела се кача в този. Ела се кача в пласти. Моята хора, в принцип. Ма не, ми се прави. Ще напича. О, доч! Отвъд дъж. Вот сега ръка, че си. Чакай след. Да се кифим на дъжа, като другите карат ламборджините.
Защото Dodge е най-бързата кола. Не, шегувам се. Ще другите карат ламборджини. Мали. Браво, Ники. Направо. Ооо! Мали! Видя ли го това? А това! Иване, видя ли го това? Господи, я се качвам на това. Защо ти викам Иване постоянно? Аз не викам Ники, ама се казва Пенка. Ники, ама това е. Мали! Аре състезание! Виж, добре. Аре, ти спрели клипа? Не, Окей, идвай. прям колата от движение. Не бе, че! Не дей! Пустиняк! Запали ли са? Базе, забих се и паднах у морето. Не съм с гъза. Слизи от колата му. Това е голям момент, са. Напътя ли беше? Това е нещо какво голям момент. О! Как ме уби, бе? Като карам с 150 км. Това знаеш колко бързо бира също. Ме гледам, що на София ще ти обрана за хап. Какво става като булдог? Къде си? Спална. Къде? Отбавам 100 км, чакай аз да мръм. Ако да нападем в морето. Чакай аз се. И хора... Да ви е харесала, аз гръмнах като свиня. Ай, че не мога да кажа на хората чао. Добре, без... Спрели клипа, бе? Не, без да ми спреш ни да го Какво ти е? Крашнало ти е главата. Пате, аз виждам под земята. Ама спрели клип. Аз съм в някакъв бар. Додж. И хора, това беше всичко. Да не ви харесало. Аре, чао, аз си карам тук. Аз бях Shadow BG. Аз бях Shadow BG. И...